Така, момчета, че имаме борова, някакви кеци отзаде. Отзад казах, бе. Бяй, бе, миксер! Тук е някакъв миксер. И ще пускаме малко борова, после ни стръмни. Ще му дадем на той една борова да пусне, да видим колко е бавен на камера. И ще тестваме някакви нови настройки. Готов? Давай! Давай, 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 давай! Снимаш. Снимам ли? Да, аре. Чекай да заключам. Абе, завари. Да. Мая баща тесно така става. Карай по-леко, защото ме мързи и се изморих. И да. Айде. Без аварийно, давай. И по-леко, защото ме мързи много. Добре. И не искам да те гоня. Уоу! Какво прави това, бе? Фокусираме, нали? Да, бе. Уоу! Не там, бе! Чакай! Не се минава там, бе! Ще тръгнем. Оп! Да, помощ малко. Да, бе, хлъзна ми предната. Да, Иво. Дай, Алекс. Брутално. Дай, малък. Дай, тигре! Въй!
Да, бе? Да, давай. Аре, хора, малко се прибихме, нищо сериозно. Ти? Той е не нормално.